Здравейте, аз съм Роси. Това е предаването Аз съм българче по телевизия BBR. Днес ще ви срещна с едни истински българчета, които живеят далеч от родината си, но въпреки това са запазили своята любов към България. Как я описват те и какво за тях е България, ще ни разкажат сега в нашето предаване. Здравейте, момичета! Здравейте, аз съм Кристина, на 16 години съм от град Девин. Здравейте, аз съм Моника, на 14 години от град Сандански. Здравейте, аз съм Камелия, на 13 години от Силистра. Здравейте, аз съм Михайла, на 19 години съм от град Пловдив. От колко време сте тук в Лондон? Имате ли български приятели? И как изкарвате своето свободно време с тях? От година и половина имам български приятели. Прекараме си времето в паркове, забавляваме се много. Аз съм 4 години тук, посещавам българско училище Боян Мага. Оттам се запознахме с много български момичета и момчета. Създадахме едно приятелство. И се чувстваш много щастлива, да? Да, благодарение на тях. Уикенда си прекарваме заедно с тях, ходиме на различни места. Разгледаме много забележителности тук в Лондон, паркове и да. Супер! Ками, от колко време си тук? Ами, аз съм почти една година тук в Лондон. Уча в училище Боян Мага. Аз съм тук от една година и половина и си намерих български приятели в българското училище и си прекараме страхотно с тях. Та имате ли си български, любими български автори? Да, Иван Вазов. Иван Вазов. Да, любимо стихотворение от него? Български език. Български език. Аз съм българче, да. Добре. Криси ти? Еми, Петко Славейков. С разказът Гергана. Моя роден град има няколко забележителности. Най-забележителната е камъкът, който се образува като слон. Пещерите в нашата местност. Град Девин? Да, в град Девин. Няколко пещери, например като Ягодинската пещера и Дяволската гъру. Те са най-известните пещери в моя град. Всички турси ги посещават. И минералната вода? Да, както и минералната вода, тя е изворна. Страхотно. А колко често си ходите в България? Ми, не много често, но... Много чакате с нетърпение. Да, чакаме с нетърпение. Мони, кой е твоят роден град и има ли някаква историческа забележителност или нещо, с което ти се чувстваш горда от това? Ами, моят град е Сандански. Сандански е най-топният град в България. Известен с минералните води и минералните извори. Водата е лечима за хора с белодробни проблеми и астма. Много туристи го посещават точно поради тези причини. Добре, колко често ще ходиш в България? Всяка ваканция. Всяка ваканция. Да. И очакваш нетърпение следващата ваканция. Да. Сигурна съм. Моя град е Силистра. Супер! Няма много забележителности. Има само Дунава. Река Дунав? Да, река Дунав. Страхотно. Усрещния град, усрещния бряг гледаш? Румъния. Румъния, да. Да. Ходиш ли за риба? Не много често. Не много, но може би ти... Може би се чувстваш спокойна, да, когато си отидеш в България, в твоя роден град. А моя роден град е град Пловдив. Той е древен. Също така римският стадион е реставриран. Там могат да ходят туристи повече да го разглеждат. Като атракция? Да. Да. Също така и ходят да разглеждат и Альоша. Альоша, да. Паметник Альоша. Обичам да ходя на гребната база, защото това ми е просто любимото място. Ами, обичаш да ходиш? Да, но най-любимия град ми е Мелник. Мелник? Който е най-малкият град в България. Намира се около един час от Сандански, много близко. На мен много ми харесва това, че баща ми е оттам. Баба ми, дядо ми също, но те си живеят в Сандански, не там. Но града е много спокоен, града е много красиво. А и е известен с червеното вино. И както казва, дядо ми винаги се чудава да си пинем поне по две фаршита вино. Супер, страхотно. Ками, ти къде обичаш да ходиш? Ами, любима ми град в България е Варна. Варна? Да. Всички знаем защо, може би, заради морето. Да, и защото кака ми живее там. И когато съм там ваканцията, когато се бях в България, ходих всяка ваканция. И да. Супер.
Михайла, ти къде обичаш да ходиш, когато се прибереш в България? Кое е твоето любимо място? Еми, по принцип, с моето семейство няколко години подред ходихме в Бургас и аз там обичам да ходя. Бургас? Заради морето? Заради Черното море? Как празнувате с вашето семейство българските празници? Опишете ми един от тях. Ние празнуваме. В България е традиция да се коли агне, но тъй като ние сме тука, си го празнуваме просто така. Събирате се? Да, просто събираме. Чудесно. Събирате се по-български? Да. Добре, страхотно е. Поддържате българския дух? Винаги. Винаги. Мони? Ами, бъдни вечери, Коледа. Лично за моето семейство е много важно да се го празнуваме в България. Защото и сестра ми до сега беше там. И Коледа е празник, който трябва да си цялото семейство. На бъдни вечер се събираме цялото семейство на масата, ясията. Постната ясията. Да, питката с паричката. На другия ден, на 25-ти, цялото семейство при обяд при едната баба, вечерта при другата баба. Подаръци. Подаръци, типично по-български. Да. Моят роден ден си го празнувам първо с приятели и близки и след това с роднините. И става много весело. Задължително е роден ден да бъдем в България с близките ми и всички други приятели и роднини. Тогава боядисваме яйца, правим различни салати и много различни гозби. Добре. Да. Боядисвате яйца. Да. Задължително се чукате. Козунаци. Да, и козунаци. Корабийки български. Да, корабийки мога. Корабийки можеш да правиш. Да. Добре, някой път ще ти дадим на гости да ни почерпиш с едни български корабийки. Обичате ли България? Така, мечтаете ли се да се върнете един ден и да живеете в родината ни? Еми, аз много обичам България и мечтая някой ден да се върна в родината ми, но всичко да бъде по-добре. Всичко да бъде по-добре за младите хора, да. Всички си го мечтаем. Ами да, и аз много обичам България. И аз наистина си мечтая някой ден да можем да се върнем на нещо по-добро, да се подобри, но аз лично вярвам, че България ще се оправи от младите хора и някой ден всички ще се върнат там. Всички трябва да вярваме, да, наистина. И да сме обединени като българи. Да, и аз много обичам България и мечтата ми е да се прибера там, в родината ни. Моя горо, миришеш на младост. Хубава си, моя горо, миришеш на вселяваш сърцата ни, само скръп и жалост. След това носталгично, но прекрасно изпълнение на нашите български тинейджери е време да се разделим. От моя разговор с тях, аз разбрах със сигурност, че те обичат България и ще носят винаги в сърцето си. Аз обичам България! Бъдете с нас в предаването Аз съм българче отново след 2 седмици. Бъдете живи и здрави!
23-годишна пианистка, родена в България, израснала там. Осъществила много от мечтите си там и дошла да сбъдне оставащите мечти в Лондон. Има ли Габи благодетел? Някой, който ти помага? Имам много благодетели. Винаги съм смятала, че това е моето семейство, които до сега винаги са ме водили по пътя и са ми показвали на къде да вървя и са били до мен и за всяко мое решение. Ами изкуството е моят най-голям благодетел, може би. Всяко изкуство, дали живопис, скулптура, музика, художествена гимнастика, всичко това е изкуство, което винаги ми е давало стимул да продължавам. Аз започнах доста късно за пианист. Бях на 10 годинки, когато за първи път реших да се занимавам с музика, след като майка ми забеляза, че имам доста музикални наклонности. И всъщност идеята тръгна от нея. Много бързо напредвах и първата ми преподавателка, която беше от руски происход, госпожа Иванна Козарева, ме насочи да продължа в музикалното училище в София с страхотни преподаватели отново. След което оттам всичко се развиваше все по-добре и по-добре. И реших, че България ще бъде малка за мен в един момент и реших да продължа и да дойда в Лондон, където може би ще остана или пък ще отида някъде другаде. Лондон колкото ми е дал, толкова и ми е взел. Аз за момента така го виждам. Лондон ми е дал много възможности. Научи ме на много неща, научи ме да бъда самостоятелна, научи ме да оцелявам. Научи ме, че животът понякога не е само музика, но пък музиката е част от живота ни и го прави по-лек. Показва ми е много концерти, показва ми е много артисти, които не всеки ден може да срещнеш навсякъде. Да ми е възможност да работя с невероятни преподаватели, да срещам страхотни колеги всеки ден, да се намирам в среда, която ме стимулира да се развивам. А какво ти е взел? Взел ми е времето с близките хора, защото за съжаление се намираме на едно голямо разстояние, което няма как да бъде преодоляно. Взел ми е много моменти с близките по празниците, взел ми е много самотни рождени дни. България винаги ще си остане моята татковина, която много обичам и много се гордея с нея. За съжаление, за момента няма как да бъда там, защото Лондон ми предлага много повече възможности. Но наистина вярвам, че един ден България ще ми дава много повече, отколкото Лондон и ще мога да се върна там. Габи е родена в Перник, където израснах и където също започнах да свира на пиано, откъдето започна моята кариера, може би. И това място за мен е много специално. Всеки път, когато се връщам там, се опитвам да организирам някой концерт, за да се срещна с близки и познати, за да привличам хората да ходят на все повече концерти и да се интересуват от класическата музика. Спомниш ли си твоята първа преподавателка? Спомням си, винаги ще си я спомням. И то с много любов и с много благодарност. Тя беше един от малкото преподаватели, които се съгласиха да започнат да работят с мен, защото в България все още има мнението, че когато едно детенце е по-голямо, е прекалено късно да започне. Аз вярвам, че това не е така и че никога не е късно. И затова пожелавам на всички дечица, малки или големи, да се интересуват и да опитат. Плановете на Габи са да свири, да концертира все повече. Плановете са да остане тук за известно време, да продължа образованието си и се надявам да има възможност да обиколя все повече места по света,
да видя класическата музика на различните места, да видя каква е конкуренцията и да видя докъде може да стигне една българка. В фонда съм от 4 години и в момента съм в последната година на моята бакалавърска степен. Завършвам след няколко месеца и продължавам в магистърска програма. А какво би ни казала за твоите преподаватели в Гилдхол? Преподавателите в Гилдхол са, може би, едни от най-добрите преподаватели в света в момента. Имам честа да работя с професор Джоан Хевил, която е една от най-реномираните преподаватели по пиано в момента. Винаги е било удоволствие и чест да мога да го кажа, защото нейното име, стоящо до моето име, за мен е чест да го видя. Всеки урок е бил ново преживяване и всеки ден съм научавала нещо ново. За съжаление не композирам, но предирижирам и в следващите няколко месеца ще имам възможността да дирижирам един от младите лондонски оркестри. А как се случи така, че започна и да дирижираш? Преди няколко години изучавахме като задължителен предмет в университета дирижиране и един от много известните диригенти, който също преподава в нашия университет, забеляза, че имам талант и желание да работя в тази сфера. Ме покани в неговия клас и от тогава до ден днешен работим заедно. Последните няколко месеца всъщност бяха доста натоварени за мен, като започнаха с прослушване, важно прослушване за мен, което ми предостави възможността да продължа образованието си за магистър. А след това взех участие в един фестивал за романтична музика, след което имах един прекрасен рецитал за моя рожден ден, който беше част от Bloomsbury International Recitals. Това е интернационален фестивал, в който участват различни музиканти от цял свят и аз имах честа да взема участие тази година. Близко бъдеще ми предстои много важен концерт, който е моят всъщност дипломен концерт, който очаквам с нетърпение и се надявам да видя много познати лица там. А какво ще свириш, ако не е тайна? Програмата ще бъде главно от романтична музика, която аз предпочитам да свиря за момента, но предпочитам да не издавам, за да може повече хората да дойдат, за да разберат. Ако има огромно влияние в моята музикална кариера, тя е едно много сладко малко котенце, което винаги успява да ме разсмее, винаги успява да ме заради с положителна енергия и да ми покаже, че животът може да бъде много забавен. Да, за щастие ставаме все повече и повече, което може само да ме радва. В университета, в който аз се намирам, Guildhall School of Music and Drama, в момента сме около 15 българи, свиращи на различни инструменти, всички развиващи се много добре.
всички се опитваме да си помагаме, да правим каквото можем заедно, да свирим заедно и да показваме какви таланти България има. Надяваме се да осъществим нещо скоро. Имаме желанията, имаме идеите, сега става само да го осъществим. Доколкото аз съм запозната, имахте няколко концерта с Боян Иванов. Да. Би ли ни казала нещо и за вашата съвместна работа? През последните няколко години свирим заедно и успяхме да осъществим малко турне в България преди 2 години, което имаше доста голям успех. Надявам се да можем да повторим скоро. Тук взимаме участие в всякакви фестивали, концерти, които можем да направим заедно и тази година мисля, че ни предстои да отидем на майсторски клас в Швейцария, където аз бях миналата година и сега отново съм поканена. Любим композитор – Лист. А защо? Може би защото най-много се доближава до моята същност, защото може да бъде много драматичен и в следващата секунда много романтичен, точно каквато съм и аз. И всички тези бурни чувства, които се преливат в музиката му, се доближават до моята същност. Чудесно. Имаш ли послание към българите? Какво искаш да им кажеш? Пожелавам им преди всичко да вярват в мечтите си, да не се отказват от тях. Пожелавам им да ходят на все повече концерти, да се интересуват все повече от тези неща, защото те са важни и защото те ще помогнат на цялата нация. Дами и господа, това място тук е за вашата реклама. Всеки един от вас, който иска да рекламира, ние тук ще показваме какво прави, с какво се занимава и какво иска да стане. Колко много иска да забогатее, колкото повече дава тук, толкова повече забогатява, развидиш.
Не, това е истина. Истина е така, който от вас иска. Сега тук ще ви изпишем телефоните и на този телефон може да се обаждате за връзка с кой? С кой бе? С кой? С мене, разбира се. С мене, след като свържете се с мене, разбира се, аз ще ви кажа къде точно си дадете паричките. Вие си давате паричките, ние ви правим реклама. И вие забогатявате, ставате милионери. И продължавате да давате парички. И така, до безкрай. Общо взето. Така, нали разбрахте? Това е мястото за рекламата. А сега, обръщам се към всички богати, милионери, милиардери, всички българи тук на острова, които сте забогатели. Пичове, вижте какво. Ние се опитваме да правим телевизия. Тук, в Лондон. Това дали е хубаво или не е хубаво, аз лично не знам. Но мисля, че ще се опитаме да бъдем полезни на всички онези българи, които живеят тук на острова. Ако вие решите да помогнете по някакъв начин, ние веднага ще ви изброим от какво имаме нужда. Ние имаме нужда от камери, от зала, от техника и от камери, и от зала, и техника. А най-вече имаме нужда от камери, от зала и от техника. Но ако решите, вие може да ни подарите и камери, и зала, и техника. А всъщност, нека всеки един от вас да помогне за каквото може. Защото ние имаме въпиюща нужда от камери, от зала и от техника. За да просъществува тази телевизия. Ние ви очакваме ето на този телефонен номер, който ще ви се изпише тук отдолу. Пряко ще се свържете с мен и аз ще ви кажа същите думички. Че ние имаме нужда от какво? А? Нали? Ако искате, разбира се, да? Ако пък не искате? Уважаеми дами и господа, това място за реклама го използвам аз веднага. Здравейте, казвам се Клоунът Орхи. Искам да ви кажа, че след малко, ей тук отдолу, ще се изпише един телефонен номер. Кой съм аз и какво правя? Мога да обслужвам вашите детски партита. Ако решите, че вашето дете, когато има рожден ден, има нужда от забавление, някой да му организира игрички, някой да го разсмива и още цялата компания, която сте там, веднага се обадете тук на този телефон и аз ще дойда при вас веднага. Освен това, не само за деца, искам да ви кажа, това става и за възрастни. Обаче, имам само една единствена забележка. И тя е, уважаеми дами и господа, клоунът говори само български. Ако искате клоуна да говори на други езици, той може да го прави това посредством свиркане или така наречената свирка. Например. И така, дами и господа, очаквам ви на този телефон. Чао и до нови срещи! Класика и стил. Изделията остават във времето като израз на елегантност и неповторимост
вдъхновяващи чувства на топлина, уют и носталгия към миналото. Ръчната изработка е занаятът, който се практикува от древни времена, а силата е в това, че нито една машина не може да пресъздаде въображението на човешкия ум и ръце, които докосват метала. На гости сме на един българин, живеещ в Лондон, който е виртуоз на кованото желязо, Лазар Урумов. Здравей, Лазаре! Здравей! Преди да започнем нашия разговор, искам да се представиш на нашите зрители. Разкажи малко повече за себе си, къде си и с какво се занимаваш. Роден съм в Пловдив. Баща ми е потомски ковач. Бих емигрант. Гърция се избягали на времето и дошъл в България на 14 години. Завършил е Коварно-Жлезарско училище в Пловдив. И аз поех по неговите стъпки и завърших и аз тъщето Коварно-Жлезарско. И учителът ми един, който ми преподаваше в техникума, беше и негов учител. Виж сега. Здравей. Дай ще го запълвам. Ето, една ре. Запълвам като пакъв. Има 5 секрета. И вадим ключето, включваме. Няма отваряне. Да. После четвъртата година, когато стават вече смените от един курс в друг, дойде един друг учител, който след време станахме партньори. Двамата работихме заедно. Значи аз работих при тези двамата, ходих да чаракувам. Три години чаракувах при тях. И обаче един майстор се спомина, Бог да го прости, Ангел Любенов се казва. И останахме с той стария майстор, дето ми беше учител. И с него продължих да работя. И в продължение на 7-8 години работихме заедно в центъра на Пловдив. И след това се събрах с едно друго мое приятелче. И заедно работихме в ателие в центъра на Пловдив в Капан. След това ми взема на мен договор за мен за Кипър 4 години. Работих дизайнер и изпълнително в една фабрика. И оставих ателието на този мой колега да работи. Пък аз като се върнах от Кипър, си направих ателие в бащината ми. Чудесно. И след това, нали, продължение на 10-12 години си работих в моето. През това време е... Това е ключа. Ето го секрета. Обаче, да ти покажа как е обратно. Ето, виж. Ключа влиза е тук вътре. И дига нагоре. Значи малко заял за изаяждане от лака. Видам, че си работи. Сега съм го пръскал. Това е бралечка. А това е резент. Ще една програма от Европейския съюз обучавах деца от Франция, които всеки месец ми водиха по 30 деца. Не само при мене, ние бяхме една група, значи ковано желязо, гранчарство, такачество, традиционно строителство, нали, каменен зид, кал с фърт, такива дървета. Много интересна програма и фактически по 5 деца се въртяха на седмица. Значи 5 деца са при мен днес, учат ковано желязо една седмица. Това наистина е много невероятно. Да. И много трудно ми беше разделата. Даже тя... Направо, като се разделях с тях, ми беше много трудно. Защото все едно днеско късах от мен, разбира се. Значи децата поемаха абсолютно всичко. И от тази цялата ситуация, значи, идват при мен 5 деца. Една седмица. Аз виждам кой е дете е по-добре развито и не си пишем оценки. Тези деца са завъртат. Другата седмица те отиват такачество. Идват от такачеството при мен другата група. И така, в продължение на 3 години се направи една група от 12 деца, които възновиха занаятите във Франция, тук в тази област Кале, дето е до Дувър.
Кале. Да, да. Много срещу. Са показани всички видове операции при кованието. Разбираш ли? Значи, тиранизирана глава на дракон, цепени, набивани, изтеглени, разцепвани, устукване на фенер, изтеглени, топка, след това тялото, надолу, тази част, пак, изтеглени, гъвки, пак, изтеглени. Основни операции се показват в този сесен, всички видове, занитване, класическо. Всяка година хода в Габрово, от 3 до 6 има панер в Габрово и се събираме майстори, ковачи, такачи, гранчари и етнографи от всички музеи на България. Се събираме там и правиме като симпозиум, разбира се, казваме какво съм направил аз, те какво са направили, някоя стара технология, примерно за ножарството, примерно за кожарството, примерно за... Обмените опит. Обменяме опит. И аз всяка година, макар че съм тук в Англия, така си правя нещата, че септември месец задължително съм там. А пък относно моя занаят, аз съм болен, казвам ви честно. Значи, тук виждам доста интересни неща, които си направил и се питам как може един толкова студен метал от един толкова студен метал да се направят толкова топли, красиви неща. Ами, това е казано в историята още, че топлото желязо такове, докато е топло желязо. Желязото се кове, докато е топло. А всъщност какво представлява кованото желязо? Кованото желязо е... Ковано желязо... Има хора, които като кажат ковано желязо, те го разбират по друг начин. Машиното ковано желязо е едно, минава го машината и го валцова. А докато, сега това, ето, розата, ще ти покажа нагледно. Едното, тук съм умалявал ме ръката, чукнал съм слабичко. Тук съм чукнал по-силно. Ето виж, тук листото по-силно съм ударал. Тук съм ударал ептен, по-силно съм го скъсал листото. Виждам, че тук си наредил много сертификати. Първа, втора, трета награда. Какви са тези награди? Сега, всяка година в Лондон се провежда едно състезание като демонстрация тук до Гатлица. И участват майстори от цяла Англия. И всеки произвежда, всеки прави детайл някакъв, примерно за определено време. Сега, първият ден от състезанието е за 40 минути да направиш по часовник. Там да си чуш да направиш даден модел, който ти си измислиш и всеки един по-отделно. Аз съм правил ключове. Сега, отделно това, което представям като мои модели, ги нареждаме на една маса и там ги оценяват. Това е първо, тая брава за мен първо място. Това е второ място. Първо място. Коя брава? Е тази. Малката. Тази малката брава зима, ето къде е долу писни секън. Първа награда зима голямата брава и балерините. Ще? Това си е нашия традиционна такова българ. Трябва. Пак е от едно парче, няма заварка, няма нищо. Едно, което е степено, пробивано, обработвано. Тази също. Вижте. Диагонала от цвета дръжката, без да се наранява тръбовите. Това е разликата между обикновеното и кованото желязо. Значи, обикновеното желязо сега в момента не може да тук хване. Става цялата модерна, обикновено. Представят го за ковано, обаче то не е ковано. Това са елементи, произведени в Китай, произведени в Дубай. И тук ги работим на парче, заваряваме ги и оградата да минава. Тя минава за ковано желязо, обаче не е ковано желязо. Кованото желязо е скъпо изделие и е... Ръчна изработка. Ръчна изработка е скъпо за клиента и малко са клиенти, които ценят ръчното ковано желязо. Класическо занитване, отделно това всичко е цепено от едно парче и ето отдолу пак е занитване, това е пак от едно парче. Няма заварка, няма нищо. Традиционно трябва да бъде без да се ползва електрожен, оксижен и разни други работи. Тук виждам един много интересен предмет, вие даже ме облякахте с него. Ето да покажем на нашите зрители. Я разкажи малко повече. Ами, това са
казват това са прашки. Прашки се казват по съвременно, но по принцип се казват гащи. Това когато на времето хората, нали, мъжете са отивали на война и съпругите им били неверни, им слагали от тези гащи. Гащи с катинар. Да, катинар. Ето, слушаеми при... зрители, има и катинарчи. Ключе? Даже ме заключиха вече. По принцип... А това някой поръчал ли ти го, или? Ами не, той е един специалист по ковано желязо, но поръча дали ще мога да направя такова нещо. Я... Ти каза, мога да направя, всичко мога. Всичко мога да направя, невъзможни работи няма в този живот. Точно. Както хората са направили коли, самолети, вертолети и разни други работи. И това наистина ли е било? Наистина е било, защото значи, отива при майстора, примерно човека, който ще ходи на война, с въженци, взима размера на жената на кръста, на бидрото и ги носи на майстора и той прави примерно този вид гащи. Чакай, не мога да... И сега, и след, като той отива на война, слага, закупчава ги и кай. Тя колко тая там биле, 3 години или 5 години или 6 години, тя си ги носи. Те не си хвали, те са... И как спи с тях? Как са къпи? Еми къпи са, водата подмива постоянно, не може. Няма ли да ръждяса? Ми, като от употреба не може да ръждяса. Като постоянно вода има, няма, не може да ръждяса. Така ли? Да. И плюс това тя, нали, надина дрехи отгоре, нали, се облича. Тя го изтушава и то си остава е така, както го виждаш сега. То не може да ръждяса. Мили момичета, представяте ли си да имате такива гащи 5 или повече години? Имам доста много. Те дето тук са една малка част. България са още 30 пъти толкова. Направя една самостоятелна изложба и ще ги подаря на всички музеи в България. Ще ги подаря, казвам, ще ги подаря. А защо ще ги подаряш? Защото аз съм един такъв човек, който обича нашата традиция. Искам след време да се чудят как са направени тези гащи, да се чудят как е направена тази роза, да се чудят как е направена тази катина. Просто невероятна. Аз мисля, че дай Боже някой от нашите зрители да се позаинтересува от изкуството на този човек. Наистина нещата са невероятни, изделията, които той е направил, са невероятни. По принцип, ако някой реши да ти поръча нещо... Няма проблем, ще разберете. Можеш да изпълниш поръчка. Ако почвам да правя един шлем за гладиатор, това е началната заготовка. Фактически очите и предпазител за носа. Разбираш ли? И сега това нещо се избомба на дървен труб, се издълбан дървен труб, за да може да се оформи цялата предница тука на главата. И ето, виж как е. Това е началната заготовка, пък по-нататък ще ви покажа готовия. Живот и здраве след около месец. Скъпи приятели, ако наистина имате нужда да внесете малко уют и топлина във вашия дом с някои от тези красиви изделия, може да се обърнете към Лазар Урумов. Ще изпишем телефоните по-долу. Благодаря ти, Лазаре, за поканата. Ясно, благодаря ти.
тенденции се менят всеки сезон. Както в ежедневието, така и на плажа, в летния сезон трябва да изглеждаме добре и секси. Затова ще ви запозная с някои от плажните модни тенденции на лято 2013. Тази година на мода е цял бански. Ако сте избрали да сте в крак с плажната мода за 2013, обърнете внимание на формата и цвета. Има разнообразни модели и шарки, от по-консервативни до много изрязани, с екзотични картини, ориенталски мотиви, морска тематика и животински принтове. Ако изборът ви е бански костюм от две отделни части, съчетайте два различни цвята. Водещ цвят в летните месеци е тюркуазеното синьо. Не забравяйте и различните видови аксесуари, като широки блузи, шалове, които остават най-доброто допълнение към банския костюм. За да се изкарате добре на плажа, имате нужда от няколко задължителни неща. На първо място е да изберете подходящия бански, за да се чувствате комфортно. Не забравяйте и слънчевите очила, нещо подходящо за четене на плажа, ако обичате спокойствието. И не на последно място, избора на козметичен продукт с точна УВ защита. За жени с много бяла кожа, за предпочитание да подготвя тялото със слънцето. Приятели, рубриката е Здраве, красота и стил, а смехът е здраве. И за да повдигнем вашето настроение, ви оставям да се позабавлявате с Ива и Вал. Това беше всичко от нас. Пожелавам ви успешна седмица. Останете с предаването на BBR TV. И не забравяйте, очакваме вашите коментари, препоръки и желания. Довиждане и до нови срещи! Hello, how are you? Ще ти дам аз hello, how are you? Къде беше? Бях на училище по-английски. Какво е това училище по никое време? И кога след работа корих на училище по-английски? И знаеш какво се случи днеска? Днеска учителката по-английски беше взела един буркан с някакво лепило гло. Глоус. Глоус. Какво е глоус? Де да знам аз какво е глоус. Някакво лепило и като идва в класа и като го изтърва и като се щупи и взе да го чисти и ръцете й залепнаха долу за земята. И какво се случи? Какво се случи? Какво се случи с учителката? Махна ли лепилото? Поправихте ли я? Да, бе, оправихме я, как да не оправихме я, оправихме я. А пък Иван, Митко и един Жорж от Ямайка три пъти оправиха. Абе, как ти дай срам такива глупости да говориш, бе?
Те мъжа, включвам сърцето. Hello, baby! How are you? Най-накрая си дойде! Къде ходиш по това време? Е, как къде да? Ти, че не ме прегръш! Чакай, бе, бях на училище по-английски, бе. Цял ден, какво е това училище по-английски? Е, как какво училище по-английски, не знаеш? И знаеш какво стана днес? Къде и какво стана? Днеска отиваме в училището и учителката с един буркан. Слушай, с един буркан със лепило и като го изтърва и като излепнаха ръцете за пода. И вие оправихте ли я? И как не? А Митко, Иван и един Джони от Ямайка три пъти я оправиха. Ти оправи я? Шест. Дами и господа, това място тук е за вашата реклама. Всеки един от вас, който иска да рекламира, ние тук ще показваме какво прави, с какво се занимава и какво иска да стане. Колко много иска да забогатее, колкото повече дава тук, толкова повече забогатява, разбираш. Не, това е истина. Истина е така, който от вас иска. Сега тук ще ви изпишем телефоните и на този телефон може да се обаждате за връзка с кой? С мене, разбира се. С мене, след като свържете с мене, разбира се, аз ще ви кажа къде точно си дадете паричките. Вие си давате паричките, ние ви правим реклама. И вие забогатявате милионери. И продължавате давате парички. И така, до безкрай, общо взето. Така, нали разбрахте? Това е мястото за рекламата. Връщам се към всички богати, милионери, милиардери, всички българи тук на острова, които сте забогатели. Пичове, вижте какво. Ние се опитваме да правим телевизия. Тук, в Лондон. Това дали е хубаво или не е хубаво, аз лично не знам. Но мисля, че ще се опитаме да бъдем полезни на всички онези българи, които живеят тук на острова. Ако вие решите да помогнете по някакъв начин, ние веднага ще ви изброим от какво имаме нужда. Ние имаме нужда от камери, от зала, от техника и от камери. И от зала. И техника. А най-вече имаме нужда от камери, от зала и от техника. Но ако решите, вие може да ни подарите и камери, и зала, и техника.
А всъщност нека всеки един от вас да помогне за каквото може. Защото ние имаме вопиюща нужда от камери, от зала и от техника, за да просъществува тази телевизия. Ние ви очакваме ето на този телефонен номер, който ще ви се изпише тук отдолу. Пряко ще се свържете с мен и аз ще ви кажа същите думички, че ние имаме нужда от какво? А? Нали? Ако искате, разбира се, да. Ако пък не искате... Уважаеми дами и господа, това място за реклама го използвам аз веднага. Здравейте, казвам се Клоунът Орхи. Искам да ви кажа, че след малко ей тук отдолу ще се изпише един телефонен номер. Кой съм аз и какво правя? Мога да обслужвам вашите детски партита. Ако решите, че вашето дете, когато има рожден ден, има нужда от забавление, някой да му организира игрички, някой да го разсмива и още цялата компания, която сте там, веднага се обадете тук на този телефон и аз ще дойда при вас веднага. Освен това, не само за деца, искам да ви кажа, това става и за възрастни. Обаче, имам само една единствена забележка. И тя е, уважаеми дами и господа, клоунът говори само български. Ако искате клоунът да говори на други езици, той може да го прави това посредством свиркане или така наречената свирка. Например. И така, дами и господа, очаквам ви на този телефон. Чао и до нови срещи! Тази вечер ще ви бъде отправено обращение. Това е важно за нашето бъдещо развитие и е необходимо да бъде много добре разбрано и запомнено. Във връзка с настъпващите промени, на нас ни предстои следното. Относно БКП. Да се учреди партия, дистанцирана от старите и компрометирани социалистически пасиви, с запазен контрол върху финансовия ресурс. Изнасяне на държавния капитал в чужбина чрез предприятията второ направление и връщането му под форма на чужди инвестиции. Да създадем удобна и контролируема опозиция. Водачите и да са предварително утвърдени от специалните служби, а лидерите и да са изцяло зависими от нас, чрез политическа лоялност, физически зависимости или чрез компромати. Ако такива не са констатирани, да се изфабрикуват. Населението да се разделя и противопоставя периодически, социално, икономически, политически и етнически. Да се създадат партии и движения, отговарящи на изброените профили. Чрез приватизация да се раздаде индустриалния капитал на безценица на наши фирми. Населението да се провокира за участие чрез тъй наречените работнически дружества, отнасящо се обаче само за предприятия с неизбежна ликвидация. Стопанската сфера да се раздели на територии по интереси, които ще се управляват от тъй наречените бизнесмени, наложени от нас. А ако някой от тях се опита да навлезе в политиката или в чужда територия, да се ликвидира, а бизнеса му да се оглави от друг. Да се създадат престъпни групи на райони, които да контролират търговски територии с цел монопол на пазара, създавайки охранителни звена. А ако тези звена изместят центъра на задачата си или решат да се превърнат в икономически субекти, да бъдат ликвидирани. Да се създаде алтернативен синод с цел компрометиране на църквата. Да се разреши
на влизането на секти, да се отклони вниманието от основните устои на църквата, за да може да се ползва материалната и имотната й база безконтролно. Медиите да се ръководят от хора, които сътрудничат с нас. Добри специалисти, но без склонност към анализ. Създаващи критични интервюта за актуални проблеми, но без да се стига до ликвидиране на причините за тези проблеми. Всички закони, укази и разпоредби да се формулират така, че да нямат точно и прецизно тълкование. Милицията. Да се увеличи численият състав за сметка на армията, като се използват хора без необходимата квалификация. Да се работи с лоша материална база и ниски заплати. В армията. Военно-промишления комплекс да бъде ликвидиран поетапно. Всички държавни служители да получават ниски заплати. Това специално се отнася за здравните работници, просветата и образованието. Най-добрите учени на планетата, другарите от Съветския изследователски институт, извършиха поредния революционен експеримент. В аквариум при лабораторни условия се заселиха роят насекоми тип бълха. Съдът се затваря херметически, като в него се подсигуряват елементарни количества вода, въздух, храна. След няколко дни съдът се отваря и нито една бълха не го напуска. Дори и ако ограничителните стени се премахнат, роякът продължава да съществува, единствено спазвайки тази територия до края на живота си. Директивите са доведени до знанието на другарите. Вече няма другари. Време е да отворим аквариума. И нещата се отприщиха. Започна нещо, което е много трудно да се разбере, ако няма кой да ти го обясни. Добрите гонеха лошите, които пък в това време гонеха добрите, за това, че ги гонят. Мисля, че операцията е в ход. Милан вътре си. Ябълка. Самолет с грузом завтра прибывает в 11 часов в Мюнхен. Мы можно увеличить наши доставки... Говори на български, разбирам. Ние може да увеличиме нашите доставки, но ако ви ни дадете някои от вашите наземни канали, границите към Централна Европа вече са малко по-сложни по въздуха. Виждате, че нашия капацитет е доста голям. Ти си знаеш, че това не можем решим ти и аз. Вашите началници в Москва трябва да са доволни. Всички енергийни ангажименти, които имахме, са изпълнени. И ваши ще бъде доволни. Ваши отправки вече в Западна Европа. Ти си прав. Ние сме едни прашинки. От нас нещо не зависи. Все мы дети Советского Союза. И ничего с этим не сделаешь. Ами да и не. Да, гледай го това на какво са напредваме. Е, сега ще виж какво ще те направя. Тая братовчетка няма да отиде на сватбата. Тя не му братовчетка, тя е странна на други. Касандра! Четвърто го повтарят. Що наше не мога да направя такъв филм? Защото църволи за това. Тихо, мако бе. Ей, какво стана? Не, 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 не,
автомат Калашников отказан лык. Голема работа. Чисто! Чисто! А, как и рут с едним ходом. Майора не беше болничен. Явно ключа се е заздравял. Трес през тия ски, скоро си струши главата. Нищо, сега ще го зарадваш. Това ми спаси живота. Е все някой трябва да спасява. Айде, операцията си е твоя, отиде да докладваш. Кой нареди операцията? Аз. Защо не бях известен? Според татко има картица в отряда и не искахме да ги разваляме болничето. С татко току-що провалихте 2 години международно разследване. Това ще ни струва скъпо. Ку-ку, ку-ку. Да почнем по-откъсно. Слизай веднага! Ти казвам! Ти го дръж, аз ще го хвана. Айде. Ела, ела, гълъбче! Слез долу, при батко! Без прашка няма стане. Слез долу, гълъбче! Колега, не да. Нещо много странно. Сънувам един сън, обаче го сънувам един път, втори път, трети път, четвърти път. Един и същ сън. На петия път. Път. Същия сън почва, тогава обаче идва кой? Кой идва? Лени Кравиц. А. Да, и изведнъж сънят става цветен. Заради един чернокош. Да. Ето го. Виждате го. Сега, аз не намирам нещо ненормално, но за сега ще го оставим да посидите. А как попадна в психиатрията ви? Нали преди половин година всички радиостанции и телевизии се занимаваха само с един случай. При моментно върчение, предизвикано от някакви несъществени причини, един индивид отвлича няколко човека и иска огромен откуп. Чух нещо такова. Бяха намесени хора от правителството, от армията, от полицията. Те в повечето случаи са замесени, но в този имаше по-особен контраспект на социалния принцип. Който плаща на цигулара, той поръчва му... Това е случай Цеко-Цеков. И? Извинявайте. Когато преди 5 години допуснах да бъда подведен от свои служители, се заклех това никога да не се повтори вече. Сега трябва да се занимаваме с Цеко Цеков. Ще ни отрежат главите, ако не разнищим този случай. Айде мен ще ме пенсионират. Ами вие при най-скапаната мутра не мога да си намерите място като шофьори. Случаят... Цеко Цеков. Цеко Цеков. Се мутае вече 2 години из коридорите на Министерство, никой не му обръща внимание. Сега Европейския съюз иска конкретни резултати за борбата с организираната престъпност. Предстоят избори. Горе всички се полудели. А ние трябва днес да разберем защо, как, с кого и по какъв начин този човек е успял да направи на маймуни цяла държава. Тези папки се съдържа цялата оперативна информация за лицата замесени в този случай. Разнищете ги. Докладвате директно на мен. И помнете, до доказване на противното всеки е виновен. Отговорник Верев. Свободни сте. И така,
генерал Господинов възложи доста тежка задача на следователите Верев, Надеждев и Любев. Цяла България е разтърсена от поредното тежко престъпление. Похитен служител от столично РПУ награждаван няколко пъти. След като го отстраниха от корпуса за борба с тероризма, генералът оглави службата, където се разпределяха случаи от изключителна важност за националната сигурност. Похитителя по всяка вероятност е 43-годишния Цеко Цеков, безработен учител. Мотивите не са ясни. Следователите знаеха, че хаосът има свой категоричен ред. И само те бяха в състояние да го открият. За сега живота на втория от заложен... Абе, какво ми звъниш през 15 минути или ти как, че съм на работа, ма? Стефче, как си, бе? Добре съм. Вие тук ли сте спали, бе? Абе, не пити. Абе, не съм в кръст, ма, ям баница, ма! Ма няма курви, бе, това са ми колегите тука, ма. Айде, буди Крум, кой на училище. Ти какво гледаш, бе? Объркахте ли се съвсем? Айде, нашора ли ти се с касалите? Значи, да ви обясня. Ако трябва да подреди нещата, всичко започна преди. И продължи сега. Живика с другарио на майка ти на Синай! Това е една история, която се развива на границата на едва век. 45 години ви чакаме тук! И на границата на човешките възможности. Махай си от тук, сега ще долу от пъците, ще видиш какво ще стане. Спойно! Това е време, в което хората бяха такива, защото живееха зле. А живееха зле, защото бяха такива. Така горе-долу изглеждаше новата ни история на прага на новата епоха. Епоха, в която за историческо събитие се считаше сблъсъкът между Пернишки голф-двойка и Софийска маршрутка. Се, о, Перник, ще ми се смеете, ме гласнала в Софийска маршрутка, бе! Ти ще караш на среща. Абе, ти ли ще ми кажеш, бе, Лайнар? Време, в което запързани седяхме на едно място. Две висши, икономическо и техническо, 4 езика, подавам вестници. Кван си ти, ма? Тайна, каква се прави, че не ме да ми дига цял ден? Пача! Този батко е симпатичен, сигурно ще ми даде повече от 1 лев. Още 700 взимам лаптопа. Оф, това не трябваше да го пуша. Връщам ли се от някъде? Отивам ли някъде? Две висши, икономическо и техническо, 4 езика, продавам вестници. Тази история е започнала доста по-рано, някъде около 681. Сега нещата изглеждаха много по-различно. Е, може би не чак толкова по-различно. Но да се придвижват напред, успяваха само по-приспособимите. Така, сред писък на клаксони, денят се раждаше. Със своите тревоги и надежди. Евлоги и Калинка. Калино? Виж? Виж, много 4 папки. Сигурно е нещо от храната. Абе, каква храна, бе, Калино? Ако беше от храната, добре ще да ти разбия главата, ма не. Това от нервния стрес. Всеки път, като се кача в трамвая, перфорирам билети, не се кача кондуктора и се изпръща. Виж ги тега, виж. Това е от вчера. Гледай, сега това е от преди. Това е вчера. Да, това е от вчера. Гледай сега от този ден. Гледай. Виж. От храната. Това е кой живот, мамка. Ами аз не можах да сполча, но... Айде да си сменим дограмата.
Ти лудари си. Аз си нямам телевизор да си гледам мачовете до грамата. Някой ден ще си имам и двете. Да, ще си имам, да. Та, айде вече да влизаме в картинката. А? Единият от сътрудниците на Верев получи запалка по случай рождения си ден. Обичаем подарък в тези среди. Който по-късно за малко да му отнесе главата. Не е това, което си помислихте. Та Верев, Надеждев и Любев трябваше да разпитат останалите живи свидетели на покушението. И най-важното, основния заподозрян. Дали пак да не изключиме мобилното телефонче, евентуално? А, да ти изкърцат две зъбчета, евентуално. Няма нужда от насилие. Ние сме културни хора. Той сега буден ли е? Да, буден е. Освен това му е обяснено предварително, че този сеанс е за наша информация, но пред съда тя не може да се използва. Абсолютно всичко не е ясно. Просто ти даваме шанс да сътрудничиш. Разбираш ли ме? Ми, аз... Някои неща не си ги спомням, то беше толкова отдавна. А как се казваш, помниш ли? Да. Цеков. Браво. Видя ли, че не е толкова трудно? Хайде сега да ни разкажеш всичко от начало. Какво си спомняш? Момент. Цеков. Внимавай. Сега ще броим до 5 и на 3. Ще щракна с пръсти и ти ще заспиш. 1. 2. Три. И сега вие се връщате отново в 11 ноември 2005 сутринта. Денят започва. Каква прекрасна сутрин. Пускам водата в туалетната. Объркал съм четката за зъби с тази на Лора. Сега я измивам. Лора спи, тя е красива. Трябва да си намеря работа, за да не се тревожи, че нямаме пари. Излизам тихо, за да не я събудя. Такъв прекрасен ден. Сигурен съм, че днес ще си намеря работа. Тръгвам към пазара. Така, вече се прибираме. Вече се прибирам към вкъщи. Скъпа! Скъпа, аз съм! Прибрах се! Днес за малко да си намеря работа на една будка за вестници, ма като разбраха, че съм вишист и ми подариха два. Лора! Слушате радио Enjoy. Миличка! Най-доброто от най-добрите радия. Лорче! За всички, които са влюбени, за всички, които обичат своите съпруги, съпруги. Сигурно пак е при майка си. Извинявайте, чаках жена си. Не я чакайте. Имате съобщение от нея. Мерси. Скъпи, спуках гумата на Ягуара. Мина генчето и ме покани да отида с нея на покупки в Гърция. Ще се прибера утре вечер. Целувам те, корабичицата ти. Помолиха ме след като ми дадете бъкшиш да ви кажа къде е колата. Това предполагаме някаква шега или... Може да го толкувате като шега, ако не ми дадете бъкшиш. Но колата ще остане някъде там. А сега какво трябва да кажа? Кажете тук 50 лева и ще ви кажа къде е колата. 50 лева! Каза го.
Нали казахте да кажа 50 лева и вие ще ми кажете къде е колата? Довиждане. Не, чакайте, останете с погрешно впечатление. Аз помислих, че това е някаква шега. Да, вие всъщност кого търсите? Карадоро, Поп, Халил, Стефан, Чуджум, Иванов. Аз съм Цеко Цеков. О, извинете. Винаги ги бъркам тези две имена. Довиждане. Да, довиждане. Съгласете се, че има доста странни детайли в вашата история. И на мен ми се стори странно, че между номер 997 и 1001 е 666, но... Вижте, това е най-дългата улица в България, улица Демокрация. На тази улица, за съжаление, много често стават грешки. Кой е? Пощальонът. Винаги звъня два пъти. Нали вие казахте, че сте Цеко Цеков? Да. Това е за вас, от жена ви. Аз имам същи. А жената, която ви даде бележката, как ви се стори? Не познавам нито жената, която ми даде първата бележка, нито втората. А Цеков, изненадан ли беше, когато му дадохте втората бележка? Изненадан ли? Па той щеше да пукне, бе. Само това не. Долу ме срещна една жена и ми помоли да ви предам тази бележка. Долу? Значи още е долу. Не, качи се в една кола и тръгва. Кола? Каква кола? Няма да имаш такава. Ма ние нямаме кола, дали не е станала някаква грешка? Лора се казва. А вие сте Цеко Цеков. Живеете на третия етаж. Не станаха ли много съвпадения? Вижте сега, може би аз трябва да ви дам бахшиш, проблема е там, че... Тя каза, че няма да имате. Сама ми даде, че и отгоре. Това е за вас. Вземете, пийте. Тогава какво чакате още? Помоли ме да остана 5 минути, да не се хвърлите от балкон. Бъдете спокоен, няма да се хвърля. Платено ми е, ще изчакам. Моля ви, и без това ми е тежко. Помоли ме да ви кажа, времето ми стече, съжалявам. Какво ви каза, ви кажете? Кажете, моля ви се, бе, какво ви каза, ви кажете? Моля ви се, бе, кажете, какво ви каза да ми кажете? Много ви се моля. Добре, ще кажа безплатно. Каза да не я търсиш, няма да я намериш. Изпитах силна болка, страх и отчаяние, но не се предавах. Това не е вярно. Тя е при майка си. И каква разбра? Разбрах, че телефона са го изключили, защото не е платен. Да, господин генерал? Да, продължаваме ли? Това с хипнозата работи. Началото си мислих, че е дилщина, обаче там Цеко си разказва абсолютно всичко. Скоро няма да имаме работа, господин генерал. Няма да има полицаи, ще има хипнотизатори. Извинете, господин генерал. Да, ще бъдам само по същество. Днес искам да разпитате татко. Нека Любов се заеме. Сам знаеш защо. Пъти някои от твоите не искам да остават сами. И Верев, записите на Цеков лично на мен. Ага, добре, няма проблем. Абе, махни се, бе! Играта започна. Всичко зависи само от нас. Нямаше ток до сега. Компютрите сега загряват. 1200 лева е получила моята съседка разписка. Обърнали партидните номера и няма да ги върнат и ще ги приспаднат във времето. Не може да ми спирате ток. Я ми вижте главата. Ти ли ще ме подстрижеш сега, а? Как 470 лева? Баща ми почина преди година, там никой не живее. Само един звънец работи. Прощавайте, вашия колега Тоцев, бихте ли извикали? Извинявайте, може ли да не чакаме, че жената е бремена? Здрасти. Добър ден. И какво е това? Сметката за то какво? Гражданин, от това са монети по 2 стотинки, има да ги броя цял ден. О, ай да не издребняваме кубичета. 3,200 кг. Ток. Теглил съм ги. А, на адреса в момента на съседната пяка в дясно. Ще го намери. Благодаря. Един звънец не може да навърти 470 лева. Може, може. Еми, не знам. Моля ви се. Ето. Какво е това, бе? Че не казахте така?
Не казах така, а така. Ключа за таблото. Не се разбираме с тези хора. А после имало корупция. Моля ви. Нали ви казвам, това беше отдавна. Три пъти ме е ударал толкова тогава, не си спомням добре. Искаш ли ти обхръсня паметта, а? Нали сега подигравате ли се с мен? Какво видя на адреса, те питам? И сега ми е трудно да говоря. Може да пишеш. Па мога, как сметки, фактури, обяснения, хръсто, жалби, но... Сядай и пиши. Аз, Геннадий Тоцев, главен жичка, жили там какъвто си. Ами не дейте така. Какво да не дей, бе? Ти чули, бе? Пиши! Добър ден. Добър ден. Аз съм от енергото. Шел съм да проверя дали имате ток. Да, имаме ток. Моля? Имаме, имаме. Защо? А може ли да пробвам? А, добре. От това светеше, бе. Слушай сега, мой човек. Ако се разтърсиш и изхараш 10 кита, веднага те опускам. Честен кръст. Ма как бе, аз съм си платил тока, вие трябва да ми го пуснете, бе. Но аз се оплача, да знаете. А, винаги бъркам хората от пръв поглед. Ти си бил голяма гад, бе. Сега е 15 лет да ме дадеш, няма ти опуснем. Разбираш ли? Не, разбира. А, моля, моля. Не се подигравайте. И вас ви трясне, да купите 220 волта ток и вие ще забравите думата. Извинявайте. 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 Ай, Розо, я да драснеш един автограф, пък после, ако иска се оплаквай на арменския поп. Аз ще се подпиша, за да има видимо официален документ, че вие злоупотребявате със служебното си положение. Как не ви е срам, бе, държавен служител, да изнудвате за пари, ние ще се срещнеме пак. Бъдете сигурен. Ще се срещнем. Няма начин да не се срещнем. Пропусни и другия месец и пак ще се срещнем. Дих, слюх. За 10 лева се правиш на цирка, жият. Късметката ти е 333 лева и 13 стотинки. Колко? Толкова? Вие нямате съвест. Ние нямаме съвест. Ние имаме тарифи! Дивиш ли? Ало, Любев. То се като че ли по работа отишло при цяпов, нали? И аз мисля, че е Лизобина. Знаеш какво? Отиди при там, нали? Защото там е малко по-сложно, пак ти го познаваш най-добре. Аз ще те пратя моите момчета да те вземат. Защото смятам, че там е птичката, която търсим. Ама аз честна дума го изгладих, не е Боги, наистина! Какво е спокова? Чисто! Ще повредиш детето, ма! Ще повредиш детето, ма! Убие! Раз, влизам стата, че тук има и лук. Боги, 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 не ме остави сама! Пълно безобразие. Еско! Стави, а? Бързо, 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 бързо! Как е възможно това нещо? Този човек има ли съвест? Значи само отидете с колата при Любев. Взимате го и той ще ви обясни какво ще правите нататък, след което, като свършите работа, ви чакам тук. Разбрахме ли се? Добре. Ало, Вере, тук ли сте вече? Ела да видиш кой се объркал и ни е дошъл на гост. Ботор Египси Теодор, бе. Казвам ти нещата както са, защото не искам осложнение. Кара дуро ме извърте и не само мене, предсакам много хора. Почна да играе само за себе си. Кофти му е бизнес аурата, ако ме разбираш. Нали знаеш, какво като си еди кой си? Винаги има някой да още по еди кой си. И какви думи си наложил? Когато се съберат мъжете, почват да си мерят спомените. А между приятели не е нужно дори да се събират.
Ей! Радвам се да видя. И аз се радвам да видя. Как е, Галя? Добре. На колко стана? На 4. Ела някой път да ни видиш. Не само по работа. Ело те, тате! Ело те тука! Душиците ми, те златните! Как я напазарувахме? Напазарувахме. Половината магазин. Те ще ме съсипете вие мен. Разкажете са зоня, където огледахме по телевизията. Кой? Аз то не го познавам. Абе, спокойно, бе. Цеко Цеков, разкажете всичко. Ама така, че и следовател да ви повярва. Защото тук малко нещо не ни вярва. Аз няма какво да крия. Само не искам да ме забърква с някакъв луд за някакви 10 милиона, нали? Та какво стана, момчета? Костана. Стана? Не игра съм ухата. Тате, нали знаеш, че обичаме се веселиме? Ама не знам тия дали ще могат да го разберат. Давай, милиционерите имат чувство за хумор. Абе, вие нормални ли сте? Абе, този човек ми е спасил живота, бе. Новобранец съм убил, бе. Абе, нямаше барета да не го уважава в поддалението, бе. Ти ли ще му вадиш пистолет, бе? Мама ви те, бе, казвам. Айде, остави ги, нищо не е станало. Кое нищо не е станало, бе? Нали мене така ще му отрепат някой ден, бе? Е така, докато си пала цигарата. Се венти съм ги облякал. Свили в човешки дрехи. Ей, много, много тук. Много тъпи кучета, ей, много. Се ти разказвайте. Тия с тия е весело, тия са откровени идиоти, те не се крият. Тия са толкова тъпи, че ние се хвалим с тях пред гостите. Виждай, човек, цял ден работят, 30 лева не съм изкарал до сега. Какво да го почнам тоя лизми? Стари номера, стари! Ти не ми оставаш никакъв шанс, с какво да ги храна тия деца? Момчета, айде малко по-бързо да не настинат децата. Чичо, защо ще взимаш на татко колата? Що той говорил за това? Виж какво, въобще не можеш да ме впечатлиш. Това са ми го казвали хиляди пъти. Абе, човек, за фора ли искаш да влезна? С кого да ги храна тия деца, искаш да почна да крада ли? Да си мислил, когато се качил в таксито, не сега. Добър ден. Може да поговорим за нещо? За какво става дума? За Цеко Цеков. Кой ли е сега? Добър ден. Добър ден. Как се казахте вие? Цеко. Цеко Цеков. Сега ще ви помоля само без излишни драми. На мен тия пинизи не ми минават. Господин Цеков, вие плащали сте си парното? А, тоя път да извинявате. Момчета, това е друго. Братчет, какво ще ви дасеме? Догово, братчет, догово. Тоя номер с грешния адрес го знам. Ние сме съдия изпълнител. Вие, господин Цеков, знаете ли колко пари дължите на Топлофикация? Ние много време ви отлагахме. Аз съм безработен и затова миналата година... Решихте да карате гратис. Не, в никой случай аз не съм такъв човек. Просто с жена ми решихме, много съжалявам, че в момента я няма да потвърди думите ми. Сега остава да ми кажеш, че и жена ти те е напуснала, а? И вие ли знаете? Ей, стари номера, Цеков. Абе, как всички сте безработни, бе? Как всички ви напускат жените? Ей, голям катил е това българина. И за врата да го влачиш към Европа, пак ще драпа назад към безотговорността и живота на чуж гръб. Или само ще лежи и ще вика: много бавно ме влачиш, и ще плюе в гърба ти. Ей! Пока, какво се загледава? Абе, тази картина е много ценна. Що, бе? Кой е рисувал, бе, бате? Не знам кой е рисувал, ама гледай това от мен, бе. Кво се смееш, бе? Кво разбираш ти от изкуството, бе? Вижте, дайте ми само възможност да ви обясня и ще разберете, че не сте прав. Кът си толкова зле, що не си седя на село при овцете, ами си дошил да се ръчкаш тука в София, бе?
А? Мога да ви кажа, че първо на първо аз съм роден в София. Както и баща ми, както и майка ми, както и дядо ми. Чакай, чакай. Ще ти напомня само, че Хан Аспарух не е бил софиянец, да не отиш много далеч. Вижте, дайте ми възможност само да ви обясня. Ах, Цеков, ясен си, бе. Сега си изпразни ми хладилника, да ми стане много мъчно за тебе, че си умрял от глад. Сега сигурно ще останете много доволен. А какво ще кажете за това? О, не така, бе, Цеков, не така! Забрал си да скриеш пирето и сега се правиш на ударен. Вие много ме обиждате. Това пиле е тук, защото тук му е мястото. Както всичко в тази къща си е там, защото... Какво правите, бе, хора? Всичко стана за секунди. Затова ми викат Копърфилд магьосника. Какво правите? Взехме ли ти акъла? Не. Взехте ми последното, което имах. Как може бе всичко това, което съм трупал години, капка по капка? Изведнъж идва Копърфилд и... А! Каква е тази държава, бе? Опа! Държавата, това е файл от егенета. Ти си едно егене. Името си може да смениш. Адреса. Зъбите. Косата. Пола. Егенето не. Това е държавата. Да. Шефе. Кво бе? Камиона не е место за спалнята. Със следващия курс. А. Тихо. Ма какъв следващ курс? Да, тук курс? Сме в този Цеков. Всичко е наред. Почистихме всичко. Да, само не се бутай, бе, не ме прекъсвай, бе. Само на тапети и на дюшеме. Какво? Как не е Цеков? Чакай малко, момент. Цеков, ти как се казваш, бе? Цеков. Как Цеков? Я кажи пак как беше. Цеков. Не си ли ти Карадуро, Поп Халил, Стефан Чуджум? Не! Стефан Чуджумия. Не! Как не, бе? Не съм, бе. Как не, бе? Ти не си знаеш името, бе. Извинявай, ще извън след малко. Честна дума, бе. Цеков съм, бе. Чакай, бе. Цеков, Карадуро. Не мога да има такова съвпадение на имената. Не. А... Моля ви се, ми върнете това. Ти като си Цеков, плащал ли си парно? А? Аз нямам парно. Аз съм си откачил радиаторите още миналата година, защото съм безработен и с жена ми решихме да ги откачиме. Това исках да ви обясня през цялото време. Как нямаш парно? Как си ги отрязал радиаторите, бе? Няма, бе. Ти сливици ли? Сливи ли има до сега в устата да не кажа, че са откачени радиатори, бе? Да блъскаме ние като луди, бе. Да не сме ти частни хамали, бе. Изчезвай тук веднага. Изчезвай! Изчезвай, ще те побъркаме. Ох, леле, майко. Леле, какъв номер ми извъртя това. До сега никой не ми е въртял такъв номер! Леле... Кво ме гледаш, бе? Аз тука живея. Тука жив... Верно, че тука живееш. Абе... Ей, чакайте! Чакайте! Бъде, брат! Бъде! Няма ли да ми върнете вещите? Батора Египта днес ще работят в нашия район. Ако получиме сигнал за ОХ на улица Демокрация 666, не трябва да бързаме. Отено. О, днеска добре започва да има. Не е съвсем добре, Митков. Липсва ни предприемчивост. Ти знаеш, че Зафиров втори отряд си купил чисто нов Кадилак. Па муж продава някаква нива там, не знам каква история. Само не ми казвай, че те знаеш.
Зефиров и партията му се отвориха на обиски. Бръмчат на поемни лица. Какво? Отива да правят обиск и карат поемното лице да набута веществени доказателства и после търскат домакина. Кой пречи да открием наш филиал? Само ни трябва поемно лице, нека. Чакай! Те Ботори и Гипси, като минат днеска през тоя, той няма да знае на кой свят се намира след тях. Ние що не минем да визитираме след тях? А, катастрофа, гле! Е, не се научиха да карат ти, идиоти, бе! О, направи се! Некои лев, стана ти лошо! Гипс, ти знаеш ли коя пачка лети най-високо в небето? Еба, мъжкият корморан. Не, бе, патката на космонавта, бе. Щам патки гледат ли, бе? Кое е? А, важно, бе. Ей, Гипс, спри, бе, спри, бе! Олепото! Я върни малко. Абе, Гипс, ти като мала каска носил ли си? Абе, това не съм аз, бе, да... Къде си, бе, Бурлук? Мотор! Какво, бе, Гипс? Тук няма телевизор, бе. Епа, човека мога да си няма телевизор. Е, мач, първо след малко. Къде ще го гледаме? Е, къде? Не. Така не може да се работи. Това ще го даде. Вие сте? Човекът с аквариум. Какво стана? Съговет? Цеков? И като му набиха една глава банишорска и то не падна, а направо се разля по пода. Обаче го познавам от някъде. Извиняй, ядох цаца. Що миришеш на патка? Защото цацата плува в морето и се храни с патка за това. Ама тя... Патката се храни с цаца. А не е цацата да... Искал да е патката. Ами ако е бил някой голям цац... Е, какво? Цац си взял патка. И нищо не е. Има двама човека над мен. Казвай, ще даваш ли парата, защото мача почва и сметам да го гледам. Коя пара, бе? А, никва, бе. Оне е 360 хиляди евро, дете ги даде шефа. Ма знаеш какво? Ние не сме такива за пари. Ние парите ги берем от дърветата. Искаш ще дам още малко? Не, чакай, аз ще му дам. Аз ще му дам, бе. Не, момчета, няма нужда. Имате някаква грешка. Гипс, объркали сме вратата. Айде да се ходим. Извинявай. Довиждане. Грешка. Обърках вратата. Голяма грешка. Това пак изключи. Какво става? Цеков! Това нормално ли? Не е нормално. Кое е нормално? Как да бъде нормално? Спокойно. Спокойно, не си ги гушнал още. Тренираме. Да свикваш. Що ме биете, бе, хора? Това работим. Па вие мутри ли сте? А ти... Колумб ли си? Не, бе. То се каже друго яче. Е, тук трябва да му е някъде името по фрактурите. Ма дали вече няма мутри в тази държава? А, намират се още. Тук, там, у нас. Така гледам, най-вече у вас се намират. Ето го, бе. Кара, Дуро, Поп, Халил и некви не, други там. Не, само това не. Чакай, бе, Шумахер. Чакай, къде рагна, бе. Цялата документация у нас. Товарителници, фрактури. Шефът ти дал легален бизнес, ти какво? Долък ли е шефът? Долък ли? Чакай, бе! Долък ли е шефът, да? Не! Ти мене познаваш ли ми? Гледай, като ти приказва, бе. Познаваш ли ме, бе? Не. Аз къде те познавам? Друг път гърбил ли съм? Не, за първи път ми. Ето, затова боли толкова, бе. Дай на човека възможност да се изкаже. Почита, само ме чуйте, бе. Днеска Пощальона идва два пъти. Браво. Има такъв филм Пощальона идва два пъти. Аз съм!
сам е! Ще лягаш ли сам или да ти помага? Лягам. Ама какво ще правите? Профилактика. Ти само няма да се притесняваш. Първо, ще натроши кръченцата. После ще натроши ръчичките. Връщаме се на пръстетата и ги правим равни на едно с котлето. И ако продължаваш, се правиш на отрепан за мангизите. Ето, това е мой любим инструмент. Ще изсвирим симфония за 32 зъба на рашпила. А, така не може да се работи. Той припада през 15 минути. Спокойно, бе, Гипс. Спокойно. А той ми вика, какво спокойно, бе, какво спокойно. Дай, хоме да претарашиме нещо, ако има за нас останало. Ама отидехме, нямаше нищо за левкане, да ти кажа. Здравите осигуровки, платете ли са? Да, да. Хайде. Как се казвате? Евлоги. Той не може ли да говори? Може, но побой си прехапа езика. Иначе е здрав като камбана. Доста са го разклопали. Сякаш е досил всички монаси на Шаолин. За какво го биха? Заради мен. Браво! Все още има мъже, които застават за жените си. Иначе нямаше да се разминете с по едно синьо око. Така ли е? Така е. Нещата са много добре. Той е стабилизиран, чувства се добре. Като излезе от кома след падането от третия етаж, започна да рисува. Да, да, знам. Хубави рисунки. Болницата си плащаме тока с неговите неща. Добре се чувства. Оля ден се опита да рисува с крака, но падна. Гипсирахме го, но всичко е наред. Не се разпокойте. Само ще ви моля, не се задържате много при него. Трябва да си почива. Да, благодаря. И след всичкото, което направихме за това общество, колегата е под земята, а аз 2 години в гипсово корито. Е, обществото все пак оцени подвига ви. Да не говорим, че 2 галерии ги кръстиха на твое име. Чуда се дали си заслужава всичките тези саможертви. С колегата Златков бяхме неразделни. Винаги заедно. Да, сигурно загубата на близък колега е нещо много тежко за преживяване. А пък и сега, като те гледам в това състояние... А, и сега се справям, нека си. Макар, че по-трудно стават нещата. Значи ти и твой колега отивахте да търсите господин Карадуров. Честно да ти кажа, това беше толкова отдавна, че нямам никакъв спомен. Хубаво е да си спомниш, защото ние започнахме ново разследване. Нещо ми при уша, Пепи. Къде си, милечка? Спокойно, Мишо. Спокойно. Гледай го, как се снимал се, само с някакви ракетки и самолетчета. Кой е? Моя клас! Какво? Какво прави тук моя клас, бе? Абе, то откъде има моя клас, бе? Гипс? Това ли бе? Абе, Гипс, тук съм 6-ти клас, бе. Моли да ме познаеш. Епа, кой си? Е, кой? Най-якия, кой? Еди, това ли бе? Не, бе, това е Краса Дебелата, беше ми гадже. Аз съм ето с мустаците. Ти у 6-ти клас мустаци имал ли си, бе? Епа, бех най-постоянния 4 години. Абе, Гипс, знаеш кола? Кола? Абе, ние май верно сме объркали човека, бе.
Другарю Цеков. Другарю Цеков, събудете се. Другарю Цеков. Другарю Цеков. Аз съм Сашко. Кой Сашко? Къв Сашко е? Сашко Ботора. Сашко Тъпото. Дето тренирах борба. Веднъж ви бих пред училище. Не си ли спомняте? Сашко, ти ли си бе моето момче? Ами аз съм и Другарю Цеков. Ами вие как ми изкарахте къва? Що ме лъжите, че не съм ви гърбила? И аз толкова пъти съм си мислил за вас. Но, Сашко, аз тогава не съм виновен. Той е учителския съвет за решение да тъжи. Айде сега не дайте да скромничите. Не бе, Сашко, наистина бе. Аз им казах, че си млад. Другарю Цеков, мене като ми изключихте, ме приеха в ТВУ. Там станах републикански шампион по борба на всички ТВУ-та. После влезна в казармата и ме вкараха за 2 години на топо за пребиване. И като се уволних, ме вкараха за 3 години в дисципа за побой и шефчето, като ми видя автобиографията, ми вика: Йоар да мен си, Сашко! Йоар да мен си! И аз не знам къв Йоар съм, Другарю Цеков, ама после... Кефти коли, кефти курви, кефти яхти, Макдоналдс. А вие как ги карате? Нещо да помагаме? Сашко, вие с нищо не може да ми помогнете. Ботор! Ботор! Извинявай, че ви разваляме с гръката на класа. А, матч ще почне. Ето това е моят мобифон. Ако има нещо, звъннете ми. Мене по кафетата всички ме знаят, Сашко Ботора. А полицията, като чуе за мен, направо умир от смях. Гипс, взе ли куфарите? Еге, беге от тук, е Ботук. Ш, нема го закачаш, това е мой човек. Другарю Цеков, разбирате, ако ни види конкуренцията с празни ръце, много ще ни ма етапът. Нема да се плашите, Другарю Цеков. Разбирате ли? Гипс, пали ме. Айде нашите, оле! Айде нашите, оле! Защо бе хора? Защо бе хора? Господин Велев, според мен се налага да успокоим малко топката. Пациентът е в много тежко състояние. Да спреме за момент. Ами не е толкова просто. Един момент. Да. Действай както прецениш. Но носиш лично отговорност, ако с него се случи нещо. Не беше това. Знаете, какво смятате за правилно? Носите лично отговорност, ако нещо с него се случи. То се е случило вече. За да се направи хубава супа, трябва много неща. Добър майстор, добри продукти. А за да се развали, стигат само 3 капки урина. Прав ли съм? Разбрах ли? Ще бъде изпълнено. Слушам. Номер 1. Притискат ми. Искат му главата. Но няма да протримаме нищо, докато не говоря лично с него. Той сам се уваде, сигурен съм. Надявам се, сега ми вярваш, че нямам нищо общо с тази работа. Той Цеко Цеков наистина е бил там. После какво е станало? Кара Дуру, какво общо има? Нямам никаква представа. Я не го разпитах ти. Ти нали знаеш къде си? Посланник в Ингушетия. Аз не мога да го разпитам. Генерал се занимава с това. А оттам казва, че е на лов в тундрата и няма връзка с него. Генерал го чака да му се обади. Аз мисля, че неговите са му дигнали мерника и той се кри. Генерал, как е? Железен. Той дали още му опреква. Всеки сам си избира пътя. Ти избра този, ние останахме на стария. Ти се чудиш каква кола да си купиш. Ние се чудим как да сложим бензин в служебната. Може да се окаже, че ти си прав. Важното е да не спираш. Ще казвам ти го, защото знам, че е важно за теб.
дочувам шум от стъпките на генерала. По моя път, дочувам го от много сигурно място. Предполагам, че го казвай, защото... не вярвам. Както е, казвам ти го само, за да не се разочароваш някой. Ти парите взели от Карадор? Аз съм за тия пари. Не съм за никакви пари. Просто правилата трябва да се спазват. Лесно да го кажеш, когато ги имаш. Дълговете трябва да се плащат. Един ден сервитьора идва, всеки си плаща борчовете. Който са по-големи, плаща повече. Няма ме махни на кръстника. Не съм забрал, че съм ти длъжник. Ти мислиш, че татко е чист. Това може само да нарадва. Но да не бързаме с заключенията. Те са за накрая. Качи се в поделението. Там те чакат момчетата, които оцеляха от акцията. Разпитай ги и после на доклад при мен. Чакай! Татко каза ли нещо за мен? Не, само попита дали си му простил. Трябваше да включваме Любев в това разследване. Не знам какво стана, аз задавам на обикновен въпрос. Той... не може да останете тук. Пациентът има нужда от почивка. Но той вече се почива 2 години. О, не разбирам иронията ви. Трябва да ви моля да напуснете. Слушайте. Искам да ме чуете много внимателно. Аз съм от отдела за специални разследвания от особена важност за държавата. И сещате, че не съм дошъл на свиждане на болен художник. Но той е ваш колега и герой, а вас дори не ви познавам. Този наш колега и герой не се ползва с добро име сред колегите си, това първо. И второ, мен не е хубаво да му познаваш. А трето, искам сега на този герой да му дадеш едно лекарство, с което да продължим разговора си, но този път откровенно. Но аз... но... сестра, двойна доза дилизит. О, ще имаме купон! Сестра. Не ви е лесно в тази болница. Горчива обич, тай рай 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 рай. Добре, как разбрахте да точно живе? Еми много просто. Отидахме просто на адреса и той там си викаше помощ, помощ. Помощ! Толкова бързо дойдохте. Повиках ви, защото едни ме пребиха. Вижте, господин, ще правим обиск за съседния ход и ще ви помоля да ни станете поемно лице. Друг път присъствали ли сте на обиск? Не, никога. Много е просто. Ще ви зададем някои елементарни въпроси. От вас чакаме лесни отговори. Работите ли? Не, безработен съм, за съжаление. Защо, за съжаление, това е верният отговор? Как сте със зрението? Късоглед съм. Чудесно, ще седим на разстояние. Ама аз... защо на разстояние? Аз не виждам надалече. Как сте със слуха? Чувам много добре. Това не е толкова много добре, колега. Сложете си тези тапички в ушите, когато започне обиск.
Не разбрах кога да ги сложа. Преди да започне обиска. Когато позвъним? Аз нали съм с тапи в ушите, няма да мога да чуя звънеца. Като видите, че вратата пада, защото сме взривили, значи звъним. Разполагате ли се алкохол в къщата? Не, имаше една бира, ама те изпиха. Колега. Но ние сме подготвени. Спийте два шенце до половина. Благодаря, не ми се пие в момента. Абе, ти май наистина не можеш да сработиш с колектива. Затова си безработен. Пи! Пи, хай. А имате ли нещо безалкохолно за разредите? Ние да не сме ти рум сервис. Пи! Спокойно, до половина, че имаме още един свидетел. Ей, а по върната на карак да го излизаш. Я се покажи езика. Добре. Добре, говорете си, каквото искате, аз отивам да ям. Камерата да не спира да работи. Да. Значи Цеко изпира кията и после. С Златков не вярахме, че е толкова лесно. Като го усетихме, че е баламурник и първо му набутахме едно пакетче наркотик. Това не е ли малко незаконно? Що ме подпагон, значи е закон. После автомат Калашников, взе го. Той истински, бе. Две ръчни гранати. Ма ти истински ли са, бе? Истински са, бе. Оле, майко! Но той като го пусна алкохола, трябваше да предприеме нещо по-сериозно. Дай да го набрусаме. Ще излезе по-ефтино. Как ще го накараме, ако не иска? Няма да го питаме. Ти ме играчки, бе. Ела, седи тук. Ай, как ме изплаших? Седи, седи. Не мога да седа, боли ме, порема ме. Много му се събра днеска на човек. Много идеи, жена му сутринта го е напуснала. Нали казахте, че жена му? Ще я намерим. Къде ли е сега? Но и сега некъде по морето. Не, не, те бе, горе, не се мъйте пете така. С някой баровец, с сини очи, висок. Знаете ли как ме боли, корема? Рус, на голема яхта, големата каюта. Сега си играе с големия му. Пиштов. Хикс, хикс, ела. Дълбокото гърло. След обед в обора. Снежанка и Сенте Джуджет. Ай, стиха, боли ми се, бе. Аз това не съм го гледал. И те са го правят, бе. Аз не е ли, бе? Стиха, бе, боли ми се, не бе. И аз съм тук и на следствие. А са, ако ги видиш, кушин направиш на... Ще ги поволя да не са така жестоки. Ще ги поволя само Лора да се върне, защото тя е... Сиво Искърско говедо. Къде е то, де ще му правим обиск? Ако го викаш, Лорто! Го правиш, бе! Сега ще те включам контакт на сте. Свободното си време работиме като катаджи. Да не мислите, че някой ни ги подаря. Слизаш долу до патрулката и до две минути се връщаш тука с парите. Иначе е тоя, шигурския керчан цветарника. Разбрали ме? Слушам. Изчезвай! Златков, не се бави, моля те. Как ми приличаш на един художник? Милионер. Ти знаеш и аз кой съм. Аз съм Цеко Безсмъртния! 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 Ти си Цеко Безработния и правиш голяма грешка. Сега искам да знам всичко, което можете да си спомните за акцията. И най-малката подробност, която ви се вижда незначителна, може да се окаже важна. 263. Знам какво е да забъдеш, колега.
Абе, ако не беше ония идиот, всички ще хаса живи. Полковник, с вас ли тръгна от поделение? Не, вземахме го от една сватба. Пияни беше? Па то моля го разбереш него, винаги си мириш на ракия. Откачани сте! Всяка се противи! 289! 290! Айде, мера, събранете сами! Няма да преговаряме за вас! Кой ме разсейва, бе? Кои сте вие, бе? Какво сте се разкрещели? Ние сме корпуса за борба с тероризма. Похитили сте наш колега. Кои? Похитили сте наш колега. Кого съм похитил? Господине, господине, за мене става дума. Те са луди. По-добре да се предадеме. Ти ненормален ли си, бе? Точно съм ги набарал. Прощавайте, какво се е случило? Пребери се ли, госпожица? Тук летят патрони. Нещо опасно ли има? Вие сте са похитили наши колеги и оправям на шафа. А вас не ви ли е страх? Милечка, него трябва да го е страх. Мене не. Ами, защото имате голяма пушка, нали? Гърми ли? Нямам засечка до сега. Ти как се казваш? Имаш ли си име? Приятно ми е, Клаудия. Приятно ми е. И аз съм Шопо. Аз пък съм отдел в една агенция. Страхотно. Той нареди да странам. Как така нареди? Нали вътре има заложник? Не е така. Дъщеря му Краса Дебелата на времето избягала заради Ботор от тях. И он я го мрази в червата си. Гаджета са били. И какво бе, не са ли бе? Познавате ли Сашко? Кой е Сашко? Сашко тъпото, Ботора. Не тренираше борба. Познаваме го и то много добре. Аз го направих него тарика. Така че, внимавайте! Що не каза в началото, бе? Значи кухнята оживя. Стъклата. Куршуми насекъде. Значи винаги съм се питал какво е да хърчат куршуми около тебе. И какво е? Назрах се! Те са истински. Какво бяха исканията ви? Какво значи това? Трябва да им кажеш колко пари искаш. Аз не искам пари. Е, ама те това не го знаят. О, лошо ми. Става, искай пари, бе! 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 Става, искай пари! Вие какво плашихте ли се? Оплаших се, ама нали колегата Златков каза, че трябва да бъдем предприемчиви. И аз поех инициативата в мои ръце. Не стреляйте, аз съм заложника. Срещу мен има насочен автомат. Исканията са за 1 000 000 долара. Оооо! 2 000 000 долара в Дъди Бактот и кола до летището и самолет до Карибите зареден с керосин. 3 000 000 долара в дребни банкноти! В противен случай сградата ще бъде взривена, аз убит! Тая работа не ми харесва. Трябва да остана сам. Кво правите във входа, бе? И то ни е в района. И... Нали знаете, има рецидивисти всякакви. Крадат кружки, драскат по стените. Колко човека са горе? Само двамата. Говори ръководещият операцията. Иска 5 000 000 долара в брой. Кога станаха 5, бе, полковник? Нали бяха 3?
Мирно! Давай, со! Подоб! Марш! Не мога повече, има стена! Повече не ти трябва! Не събри се! Започвай да е! Ти го видя. В първия момент не повярвах, ама... Какво? Аз този полицай го познавам. Веднъж ме спря за без колан. Аз му казах, че съм колега от поделението, а той се нервира и ми взе 20 лева. Не съм казал, че такива трябва да ги трепят, ама... Той тръбата по принцип трудно си разбира, но иначе е читал момче. Това доказа ли си? Никой не ни е питал. Те ме избягва да ми задават въпроси по принцип. Още тогава си знах, че ще има баки. Какво ти казах там горе? Моли цял живо да си бил строителни войски на краята на Прачев, баш на нашето поделение. А той хрупънката е стара лисица. Май ще ни прегрупира. Последната акция двама от нашите загинаха, а беше само учение. Отпусни се, бе, Сандо. Каква няма една, коя да се съвлече, бе. Значи, така поти отива да си горичка. А така моят персонал не е, все пак. И аз гледам през оптика непрекъснато. А знаеш колко снимки имам? Много. Много снимки, обаче там и мама не мога ме познае, защото са се рентгенови. Кой ще има? Нула, седем. Последно, колко нули? Две. Ти беше това, де трябваше да събреш информацията. Това е вярно. Хвале. Невъзможно е да спрем тока и телефона на похитители по този начин да го откъснем от света. Защо? Защото вече са го откъснали от енергото и телефонната централа. Събрали данни за лицето. Лицето се казва... Изпегаме! Лицето се казва Цеко Цеков, 43 годишни е осъжда, беше учител по математ. Млакни бе! Пейс газа си! Господин полковник, чувате ли ме? Чувам те, бе! Качи! Ало, до центъра, господин полковник, чувате ли ме? Кажи, чувам те. Търси ви лицето Карадуро Поп Халил Стефан Чуджум Иванов. Кой бе? Чуджума ли бе? Кой бе? Внимавайте да не го паткате! Чуваш ли? Внимавай! Край! Абе, то ме раздачи, бе! Абе! Той как се държа? Как се държеш? Народен представител с картата напред. Какво ще ми кажеш? Много се радвам да ви видя. Заповядайте. Кик се ляг за зализъм. Слушай, малко съм ядосан. Три дена нощия не съм спал. Бях на конференция на Женевското езеро. Трябва да се кратиме 30 на 100 от преподавателите. Жена ми заминала някъде сега гора без дим и най-малка да представа къде сега и то рекетьор. Я ми кажи, къв е то, дето иска 7 милиона долара? 7 ми старах. Нещо съм пропуснал. Аз знам, че той е поискал 3. Ти си закръглил на 5. Съвсем нормално е с моето и 2 да станат 7. Да. 3 за него да фъска. Да. Един за тебе за пенсия. Ама... Доволно. Един доволно. И за мене там, каквото остане. А сега, като ги преброих вече, са точно 7. Не съм сбъркал с тебе! Какво ще поръчате? Водка, уиски, фъстъци, бадеми? Меню някакво не има ли бе? Менюто е какво поръчате? Когато котката заспи, мишките пируват. Докато разберат, че тя всъщност не спи, а чака да се угоят. Но тогава е късно. Мазето. Веднага идваме, господин генерал. Какво искаш, бе? Яс! Тук е. Аре, изнасяме се. Генерала ни вика службата. Да ми дадеш касетката. Толкова. Ще
говорим в мазето. Да го водим да си ляга човек. Той е с нас. Къде отива? Само да пречете. Благодаря много за съдействията. Този случай е от изключително важна за държавата. Ще ви пратим документи за изнасянето на Цеков. Докторе, спокойно. Друго и не можеш да се очаква. Еба си майката. За мен го оставяте и го приготвяте за Хикс. Без да го биете. Аз сега идвам. Зало, да знаеш. Стига, бе. Давай, слушай. Верно. Аре, Шопе, кажи. Шопе е най-силен на света. Копелен се, гадно. Вързало, да? Ти представяш си да стане певец в Пайне и да те взема да играеш в мой клип. Драматично. Да си номер едно, а? Е, човеки! На районното на честотата минете! Дърви, бе! Бързите, защото съм накосъм от смърта. До обяд ще си милионер. До обяд ще си милионер. Да знае. Да знае. Да знае. Да знае. Стана хубаво. Топа, кога намери? Знаеш какво е? То стена горе бе заложи. Да му пратим некои от моите. Не, ма това си го знаме само ти и аз. Да. Твоите ще трябват ли? Гроб сме. Остай останалото на мене. Беги, разчети ги тя. Аз съм. Трябва ли да избият половината град да стигнат парите от тук? Кое? Сигурно ли сте? И внимайте, ако не е така и... Много си бърз, бе, полковник. Парите пристигнаха! Дай да ги преброим бързо. Сега тук са 7 милиона. Аз се разписах за 10 милиона. Казаха, че вие знаете защо. И ти от министерството много се разглезиха, бе. Ало? А. Те са в левове, бе. Казаха по фиксинга на банката за деня. Ало, чувате ли? Име. Не годи! Ало, чувате ли ме? Нали имаш пластичен взрив? Ало! Тебър! Отиди ми намери ало. Едно също такова куфърче. Служи го вътре. Ало! Ама така, че само като барне ключалките и кажа... Няу! Чувате ли ме? Ало! Разбрали ме? Слушай! Слушай движение. Ало! Ало! Терориста! Ти терорист ли си, бе? Аз съм, да. Кажете, с какво мога да ви бъда полезен? Най-после се реши да извърши престъпление, а? Защото разбра, че с честен труд на най... Само, че трябва да знаеш, че на твоя гръб се пишат три пъти повече от парите, с които си тръгнеш в момента. Така е било преди, така е сега, така ще и за бъдеще. Ако на времето ти строеше комунизма, ние живеехме в него. Ако си мислиш, че ти докара демокрацията, като поскачеше по студени площади и крещеше дебилни лозунги, жестоко се лъжеш. Ние си я докарахме и си я подкарахме като цигане ново колело. Аз съм те поставил в една тъмна стая с най-близките ти. И отгоре, като ти шибна шамар и хваща за гуща най-близкия от тебе. Понеже и той шамаросън, а ми се изпотрефат един друг. Изненадваш ме единствено, когато ти дигнат цените, и пак си плащаш. Много ти е, и пак си плащаш. Ами, ти ще влеши по кръстословиците, бе. Човек, който няма пари за нищо, а плаща данъци за всичко с 8 букви. Българин! Като мишленце си, бе. Шуша, маша, шуша, маша. И си траеш. Ами, стани, бе. Извърши някоя революция да завъртиме някоя лев. Но помни,
всяка революция е престъпление. И ако аз нямам полза от него, то не може да остане безнаказано. Айде! Слез долу да си пребереш парите, съдружник! Вече сме съучастници! Влизай, полковник, влизай! Не съм сбъркал с тебе! Заповедай, изпълнена! Време е запълни! Ще те попитам нещо! Искам правилно да ми отговориш! Не се ме тъпете така, бе, хора. Знаеш как ме изплашит? Къде са парите? Къде са парите? Е, ако вие сте посолство, аз съм артелчик. Как така не може да го намерите? Вие на почивка ли сте там? Ако случайно, ама много случайно ви се обади от тундрата, кажете му, че генерал Господинов е чакал достатъчно. Вижте ви, хора, няколко години всички ме питате за някакви пари. Аз не знам за какви пари става дума изобщо. Честна дума, кълна се. Аз съм безработен учител по математика. Какви пари мога? Ще си спомниш. Джентълмени! Кой си лампата, бе? Ей! Добър вечер. Търся господин Карадуро. Аз съм. Вижте, я ми се разкара от главата. Извинете, цял ден търся господин Карадуро. Искам да отправям съобщение от жена. Ти знаеш и кой съм аз. Знам те, бе, ти си един нещастник, където жена ти избяга сутринта, защото нямаш пукната стотинка. Ти мене познаваш ли ме, бе? Знам те, ти си цеко-цеко, живееш на третия етаж. Какво като се делосил като някой селски аргени? Кога са никото на вас? Ти си оптимизирал всичко, нали? Изценила си отвича на стайки чашта, Дорен. Мисля си да прибереш парите в шоле се самозревил с помпата. И на кого ще да бъде трупа, който щяха да намерят? Афиле! Така, Афиле! Може ли да свидетелствате, че този човек днес сте ви дали на посочения адрес? Да, това е Цеко Цеков. Аз може да бъркам имена, но физиономия никога. Само малко се е позализал. Слушай, на паркинга е черния ми Мерцедес, вътре са ми документите, там пише кой съм. Не съм пицал. Не съм Цеко Цеков. Като не си Цеко Цеков, що не ми кажеш тука 50 лева? Не нося никога пари в себе си, защото никой не ми дава да плащам. Чуваш ли ме? Но мога да ти гарантирам, че още утре ще станеш шеф на пощенския клон, в който работиш. Ти още малко ще ме направиш министър на лекосъобщенията. Ей, като ти шляптам един шамар, тук ще те заврем туи куфърчета. Идиот! И министър мога да те направя. 070, чуваш ли ме? Слушам. Навари ме паркиран черемен Мерцедес, видиш ли го? Да, да. Цела нощ на него си го гледам. Обслужи го веднага. Какво? Приди го веднага. Шефе, шегуваш ли се, бе? Такова нещо може да се взривява? Това е само взривило, ти казвай. Боже господи, прощавай. Заложил бомба в колата! Видя ли той изрут? Искуша да се качиш колата и да те взриви спокойно! Стойте, то човек! Не тоя, не тоя! Оле, мати, бе! Оле! Няма, нямате право! Вие знаете ли кой съм аз, бе? Ще ви попиле цялото поделение! Насякъде после се писа, че Цеко го е взривил. Извинете ме с малко. Любе, дъжда в обладалици? Не. Да. Иска би някаква стотинка за телефон. Къде ще правим анализа тази вечер? Няма да правим анализ, защото генерал тръгва за 30 минути, а в цялата сграда спрят ток. Излезе ли нещо интересно от Цеков? Ами не, преместихме го отново в мазето. Защо е там? За да купува лексикон. Чай, че тук ще се убия. Верев, да не си го пипнал, ще ти откъсна главата, знаеш, че мога. Учете, имам 5 минутки. По-накратко.
Как загина полковник? Това никой... Абе, човека ти каза, че бърза, бе. Никой не може да го каже това. А той е Карадуро, докато го карат към ареста, е обещал на нашите всичките генералски пагони само и само да го пуснат. Всеки един от вас мога да направя началник на поделението. Каквото каже, аз това ще бъде. Мърши нещастни! Много хубичко ще ви запомна. Всичките ще ви запомна. Само часовника ми е колкото годишната заплата на цялото изкапано поделение. Думичката прокуратура говори ли? Йоре, шопъката е държал. Бой, бой. Те затова разформироваха и отряда. Никой не си призна, че го е бил. Ема, то как да си призна? Нали всички сме с маски. Ало. Ало. Здраве желаем. Добре ли сме, господин генерал? Охо, ти да не си убил някой елен с български телефонен номер. Когато стар приятел иска да те види, човек винаги трябва да намира начин. Ще те чакам в полунощ на нашето място. Слушам. Той е в България. Лоша работа. Много лоша работа. Бъди на штрек. Оправи бушона. Не беше толкова трудно. Сега ще ми кажеш всичко! Мисля, че е сградата. Ало, аз съм, чуваш ли? Не е редно да ми звъниш. Днес наистина дойдох по работа. Слушай, имам две новини. Едната е интересна, другата е важна. С кога да почнем? Важната. Важната е, че Карадуро е в България. Нали помниш какво ти казах за генерала? Е, имат среща в полунощ. Единство, творчество... Красота. Здравей, здравей, ти наша... Асамблея, здравей, здравей. Его, майстор. Този път няма да стане. Кабелите са станали на въглен. Какво му баяме на тоя? Дай да му фърляме половин час шутове, да видим дали не му си кажеш всичко. Математик. Аз съм за. Чакай. Айде! Какво му става на тоя, да не го обиди нещо? Понаси кръв. Става му лошо. И го правим последно? Ами като няма ток, действаме. Започва ти им първо Кенеф. Чай на призив. Както и да е. Правда. Ми висля тук една трамвайна спирка, прибирам се вкъщи, що? Сега по това време ситуацията е много сложна. Нямаме никого доверие, не мога да се справя сам. Искам да отидеш на място. Добре, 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 тръгвам веднага. Давай. Кво е там? Слънчеглед. Декоративен. И колко струва? Ами, 9 лева. Ти луна ли си, ма? Ми аз защото обичам слънчеглед. Като обичаш слънчеглед, купи си слънчегледови семги. Кво ги пътат ли тия дървета? Е ти пица. Пица? Декоративна или истинска? Истинска, декоративна. Е, трамвай идва. Трамвая идва с само с един билет. Ами да изчакаме друг.
краката ти оттекоха, ще вземеш да настинеш. Тръгвай. Ами ти? Аз ще вървя пеш. Но това са 4 спирки. По-добре 4 спирки пеш, отколкото 4 обрива къде. Върви. Хайде. Върви. Промъкваш като крадец. Защото не виждах. Имаше ли някой друг? Виждам. Умях. Баба? Ой, благодаря. На вързан човек и на диво куче Вапа не се отказва. Това е една по-лако от видинско мисля. Вапа? Да, господин Юра. Идвам веднага. Вапа. Ай, сега се връщам. Направете тоя ток, защото генерал стои без ток 30 минути. Светни ми с това, ще гръмне таблото. Повис. Време имам, господин Гео. Самоубий се. Дръж това. Дай това. Знам, че винаги мога разчитам на приятели. Е, има ли някой? Е, сега ще свалите. Имам нови планове за тебе. А генерала не влиза в тези планове. Бъди категоричен. Желаем, другаро генерал. Дали се радвам да те видя, ще ми кажеш ти. По-бърз си да пристигнете, отколкото плащането. А вие май още не може да повярвате, че не съм ги взел с тия пари. Аз като добър играч ще подам топката. Ама то камион с топки, дето го искат от мене. Няма откъде да го взема, бе, човек. Разберете, не съм аз. Ако не мислихме така, сега нямаше да си посланник. Дръжтова. Дайте. Мене най-много ме я, че не взех аз тези пари. И знаеш правилата. Получаваш дълъг пас, връщаш къс. И който не плаща на време, плаща двойно. Ей, такива истории през мен са минали много. И все не мога да разбера,
кой е виновен? Кой е невинен? Може пък да е един същи човек. Може палачът и жертвата да са два профила на едно и също лице. Кой знае? Дошъл си за ме убиеш, нали? Слушай, бе. А как щяхте да разберете? Дали наистина парите са в мен, ако ме убиеш? Червей, ние сме те създали. Ние сме ти баща, ние сме ти майка. Аз нямам майка и нямам баща. И нямам никакви роднини. И не ми трябва много добре да се оправим сам. Ние знаем, че Цеко Цеков ти е брат. Ти си измислил всичко. Там, откъдето идвам. Нямаше брат, имаше само сестри. Цеков е твой брат. Ама тебе ти, Сашка Васева. Единственото, което харесва за теб, беше виното, което пиеш. Какво стана? Опитах се да го разпитам. Не ми даде шанс. Ако си чул нещо, не си прави погрешни изводи. Как дойде? Ориентирах се по миризмата. Ако ме застреляш, си истински българин. Какво правиш тук? Един приятел много ми се дуеше, че ми е спасил живота и реших да му върна жеста. Лечи ми като баща. Както и да ти бях казал, нямаше да ми повярваш. Аз не знам как ще ви се отблагодаря. Просто толкова съм ви признателен. Ако случайно ти изпадне някой друг милион, какво имаш предвид? Добре сега колегата, какво ми разказа преди малко. За кое? Аз не разбрах как се запали сградата. Не за сградата, за... А, за куфърчетата ли? За куфърчета. О, ако може това въобще да не си го спомняме изобщо. Ми, като падна батерията на радиостанцията и аз излязах да се предам и гръмна нещо и аз много се изплаших. Сигурно пак има сватба в съседния блок. И тогава видях куфърчетата. Отначало аз помислих, че са на Лора и че се е върнала. Затова ги хвърлих, за да я хване яд. Ама после като се замислих и си викам, абе дали не беше на някой от тия маскираните войничета? Що се смеете, на никой няма да му е приятно да му скрият нещата и да не може да си ги намери после. Те може и до сега да ги търсят. Мислите ли? Ти видя ли какво имаше в куфърчето? Не. Аз като ги хвърлих и те, нали, после ме арестуваха и не знам какво е имало вътре. Предполагам, че може да са си държали нещо, техника, така апаратура, някаква тяхна военна. А къде ги хвърли? В гаража на Симсомчето. Имах Симсомче. Червено. И какво стана с Симсончето? Ами те ми го откраднаха. И аз там ги сложих. Ма то там има само кашони. Що се смеете, бе? Е, общо взето, това беше краят на тая история. Край за някой. За други начало. Някой нещо да попита? Нещо неясно? Моля? А, полковникът. Ами той съвсем беше забравил заповедта си. Никой не познат да не бъде допускан до куфърчетата. Но така и не можа да се раздели с тях до последно.
какво си ята, ти жестоко. Цеков ли? А, той беше освободен поради липса на доказателства. Започна да преподава в университета. Лора така и не се върна. И той посвети цялата си страст на любимото си занимание – авиомоделизма. А другите? А другите е... Тоцев. Как не те е срам да спираш на жената тока, бе? Само че аз тази работя. Внезапно си припомни думата Ра. Райна! Радост! Ракия! Митков се обърна към вярата. Когато му махнаха гипса, Господ му взе таланта да рисува. Ама по някакъв начин продължи да го издържа. Евлогия и Калинка сбъднаха своите мечти. Те не искаха и кой знае колко. А пък им отпуснаха и кредит. От банката. Евлогия. Колко ми е хубаво стъп. Абе, подай ме ляво сам ли. Надеждев продължи да гони лошите. Така съдбата пак го срещна с съдията Мишев, който беше злоупотребявал с конфискувани вещи и се наложи да продължи кариерата си на топло. Какъв е то от тепля? Не се говори с дама. Скоро да ги храна тия деца и свиш да почне на крада ли? О, котио, котио. Ева при мама. Ама и тук му излезе силна карта. Голяма любов му се падна. А България имаше нов идол. Нас е младият, но много обещаващ изпълнител на Пайнер. Шопа. Господин Шопе, разкажете ни нещо за новия си клип. Събрахме се, измислихме го, записахме го и сега го въртат. Нека да поздравя всички мои приятели от поделението. Специално с тази песен. От мен за тях. Лично. Бабака тук, тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук. Е, гипс, тоя Шопа е голема работа, аз съм убил на концерт. Мотор, тука пише, че са ми застреляни. Е, аз това не знам. Те журналистите са големи. Мотора и гипса се отделиха от татко. Започнаха собствен бизнес. И за кратко време успяха да настроят целите Балкани срещу себе си. Гипс, гърбът ми! Да, назад! И ще стане бомба. Пръц. Едно и две. Гипсът се прибра при баба си. На село. Помагаше и както може. И по всичко личеше, че и двете страни са доволни от това. Ботора се върна пак в спорта. Той път от към по-чистата му страна. Когато някой отгоре се грижи за теб, няма начин да не ти се наредят нещата. Малката Галя оздравя напълно. Защото имаше верни приятели. Татко влезе в политиката, а Любев се грижеше за неговата безопасност. Пак ти спасих живота. Длъжник съм ти. Полиция! Дай ги долу! Дай ги долу! Та така,
Знам още много неща около тая история. Неща, които си мисля, че са важни, но... Мисля, че вас ви интересува единствено какво стана с куфарчетата. Абе, така и не се разбра къде отидоха тия пари. Ама всичко е добре, когато свършва добре. И тъй, това беше историята, която се случи на границата между два века и на границата на човешките възможности. То всъщност, в тая история край няма. А, кой съм аз? Ще попитате откъде знам всичко това? И дали може да ми се вярва? Много нещо са видели очите ми. Така да се каже, аз цял живот се храня с информация. И това, дето сега го чета, е много интересно, ама за него друг път. А, кой дърпаше конца? Много плъхове изпълзяха от дупките си. Влизам незаконно, поздрави за първо районно. Живота май не е бил розов. Пил ли си коктейл молотов? В колата усилило лепа брена. Голем мерак да влезе в Шенгена. Първо бачка и после хапни. Брат ми бие цела София, аз бия брат ми. Нов стил, операция Магла. Ролята бълха, мисията е една. Яш лукумче и чети вестници. За моя текст трябват речници. Танци, прашки, пълни чашки. Рими, юнашки, фърли фуражки. Има сделка, донеси кантара. София стана по-гореща от Сахара. Винаги съм правил бели. Говориш мен при капели. Дай ми идея пари. И довикам оу-оу. Бизнесмен. Маре беги, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, хони бейби. Маре беги, аз съм бизнесмен. Okay. Добре дошли в моята държава. Нашето мото е секса продава. В главата се въртят рулетки. Любимо хоби да се върнат салфетки. На гишето наредени катърмейци. Викат ни новите европейци. Мергел, пиеме литри. Свалих нов беге филм, ама нема субтитри. Закуска, гейнер и соп. Фанаха баба ти с 50 кила коноп. Балканско, народно. В кабинета се гледа злобно. Сутрин маже кремче каро. С кеф минава под Ундуков едно. Той е овчара и вдига цените. Псуваме и пасе козите. Винаги съм правил бели. Говориш мен при капели. Дай ми идея пари. И довикам оу-оу. Бизнесмен. Маре беги, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, хони бейби. Маре беги, аз съм бизнесмен. Аз съм бизнесмен. Бизнесмен. Маре беги, аз съм бизнесмен. Винаги съм правил бели. Говориш мен при капели. Дай ми идея пари. И довикам оу-оу. Бизнесмен. Маре беги, аз съм бизнесмен. Бизнесмен. Маре беги, аз съм бизнесмен.